А ние сме свикнали българите да дадеме без пари. Ама ние откъде да плащаме заплатите на тези хора? Е, ние откъде да живеем? Вие заеми взели ли сте за този ресторант? Да. А, взели сте заеми? Огромен. И то огромен. И плащате кредит. Една година го плащаме от нашите заплати. От нашите заплати. Не от заплати. Ресторант. Една вноска. Работите е на други места. Да. Заплащате на кредитите. Mm-hmm. Нали? И подарявате храна. Поздравление. Страшни бълъци сте. Страшни. И аз имам кредити. Ма това ме мотивира да си изкарам парите. Това ме мотивира. Това ме кара да съм жив, а не да подарявам. Аз не подаръци не правя. Всичко е бизнес. А вие подаръци. Здравейте, мили хора, и добре дошли в още една реакция на кошмари в кухнята. Ти първо ще видим на къде се запътил шеф Манчев. Но преди това, аз искам изключително много да ви благодаря, че отделяте от своето ценно време. Ако не сте се абонирали също за канала, моля ви, направете го. Това помага изключително много. А сега, нека да започваме и с нашата реакция. Казвам се Гергана. От малко повече от 6 години живеем в Германия, на остров Райхенау. Дойдохме по обява за работа, намерена в интернет за съпруга ми, който по професия е заварчик. Първо дойдох аз, след 2 седмици или 3 дойде жена ми, и след 2-3 месеца децата. Имаме 3 деца. Големия ни син Роберто е на 20 години, живее в Дания. Средният ни син Енрике е все още ученик, а най-малката Изабела е в 6-ти клас. Когато заживяхме в Германия, видяхме, че има доста заведения от различна националност и си казахме, защо няма българско заведение. Нека набързо обаче да видим къде се намира точно остров Райхенау на немски, най-големият остров в Буденско езеро в окръг Констанц, Баден-Виртемберг, Германия. Ето още няколко снимки от този много, ама изключително много красив остров. Сега няма да четем за манастирите, за такива разни други неща. Аз съм влязал в TripAdvisor, защото ме интересуват конкретно ресторантите и ще кликнем на едно от две. О, вижте тази разкошна рибка, как се вижда. Просто ми е интересно дали има нещо по-английско или пък всичките са с някакво немско име, и сега както ги гледам повече с немски имена, или пък може би заради самия TripAdvisor така са ги кръстили. Но както и да е, тук виждате класация долу-горе на кои са най-добрите заведения там. Тук може да се насладите на много добра риба, прясно ловена риба, всеки ден, качеството е много добро. Тук отново някакъв човек коментира за рибата, но много набързо също искам да спомена, че една от вас, които наблюдавате тези реакции и се включи в лайв стрима, в който готвехме круасанчетата, беше споменала, че иска да види реакция именно на този епизод, в който шеф Манчев посещава този германски остров. Така че, Светослава, тази реакция е специално за теб. Надявам се да ти хареса, както и на всички вас останали, които ви наблюдавате. Съпруга ми Искан работи в Швейцария. След 6 часа е тук в ресторанта. Аз също работя на още едно място в общината в Райхенау. Ресторантът се казва Гащете Бауенхор. Това преведено на български е гостилница. Намира се до свободното игрище и до централния плаж на Райхенау. Как издава в мешопската? Домати, краставици. Пепер. След това слагаш лук зелен, тук е в една кофичка. Uh-huh. И това. А пипер? Печената чушка. Да, печена. Фиксирани. И маслинка. Митко, Дарина. Почва да ни помагат, когато Роберто измина задания. Окей, няма да се прави, че ще запомня всичките им имена, така че ще трябва да ми прощавате кой какъв е, как се вписва в самото семейство, дали беше дъщерята, дали беше някой от синовете. Но Роберто и Енрике, тях ще ги запомня и разбира се, помагат дъщеря. Това са някакви други хора, които разбира се отново са българи и те разговарят с тях на български език. Интересно ми е дали обаче имат някакъв персонал, който е от друга националност. Това ще е едно от нещата, които ме е изключително опитно. Другото нещо набързо ни показаха и кухнята, така че виждате, има добра вентилация, т.е. аспирация отгоре върху тези котлони. Там също има и фритюрничета. Харесва между другото котлоните заедно с фурната и ми прави много добро впечатление този мъж навънка, който готви всичките меса и всички неща, които се слагат общо взето. Така че шеф Манчев може би ще го похвали за това, че си изкарал хладилника навънка и за да му е по-удобно, но пък няма никой да забравя, когато правихме онази реакция отново на едно по-специално място, което не беше точно да го нарека резерват или нещо такова, но беше туристическа дестинация в едно село и там човек, за съжаление, беше поставил фризера до барбекюто или просто до грила, който той разполагаше и където правеше месата. Така че поне този човек прави ева, че е сложил там хладилник, а не фризер. Гергана и шефа. Тя води парада. Искам да се работи с ръце, после с устата. Дарина, секунда. Свинския враз, какво е тук? Твоя поръчка ли? Да, с картофи. Аз трябва да гадая.
Гергана тегли юздите, Гергана коли, Гергана беси. Чувствам всичко да сваляш на място, да не сървате като лъдър. Аз нищо не съм бутал. Сол, мол, всичко искам сваляш. Нищо не съм бутал. Да ни катърся. Като се работи с семейство е още по-трудно. Как? Трябва да ставаме буфери по някой път, обаче това е живота. Правя човека, това е живота, но искам две неща много важни да ви кажа в момента. Евала на жената, че толкова силно дърпа юздите и че може би за сега заема ролята на главен готвач, нищо, че този мъж главно се занимава с мръвките. Когато казва тези неща за сол, мол, не искам нищо да ми се бута и олио включително, много я разбирам. Тя до някъде за мен твърде, че може би има някакво OCD, което е Obsessive Compulsive Disorder, на български дори няма да си играя да го превеждам, но означава долу-горе, че обичате абсолютно всичко да ви е на мястото, където сте го ставили. И винаги да седи там, когато преместите нещо, да кажете на всички къде сте го преместили, за да може на новото място да си седи там и никой да не ми го бута. Няма кой си кривим душата, ние младите сме малко по-мързеливички и се гледаме цигарките, телефоните. Не си вършиме добре работа, това е 100% доказано. Ай, дърпай, вземай си и тези чашко, ми ги даваш тук, бе. Ало. За кафето, нали знаеш, че вътре съм я? Абе да, за кафето, вие какво правите отпреди? Концепция на нашия ресторант е да бъде български, стоям с Германия. Нямаш кирле, няма баничка. Менюто е адски разбъркано, ние всъщност самите не знаем дали сме български или немски ресторант. Нали, може да познаеш, че е български ресторант, като вземеш менюто, да кажем, и прочетеш кебабче, кефте, нали, неща, които са непонятни за немците. Но те немците не разбират много. Тотално разбирам защо те искат да привлекат и немците, все пак се намират в Германия. Няма само българи да привлечат, пък и се предполага, че много горе с заплащането и стандарта на живот на самите германци се очаква да имат малко повече пари, които да могат да похарчат за храна. Зекс? Шпец ли то е едно от нещата, които не ги правим ние. Купуваме го готово, не се гордеем с него. Много е как. Типична немска храна. Тук го няма тая топлина между хората. Да седнеш ти да се обадиш на твоя комшия и да кажеш дай да пим по една ракия. Менталитета на хората е съвсем различен. Ай, незаконно. Искам заедно да си... Ай, не фалиш шоколадата и гим. Яп, да си ти фалиш шоколадата. Германец да вечеря повече от половин час няма. Те нямат култура на ядене, те нямат култура на пиене, според моето виждане. Като клиент, като зайците, сяда, поръчва, яде и заминава. Не е проблема в немците, всъщност проблема е в нас, в самите нас. Ние няма да станем германци, те няма да станат. Точно така. Според мен мъжът идеално го обясни, както и момичето по-рано беше споменала, че малко концепцията липса, защото доста размито меню имат. Хем искат да предлагат българска храна, хем пък угаждат и на немците и някъде там има едно известно разминаване, така че отново ви казвам, стига храната да е на достатъчно високо ниво и наистина да е приготвя вкусно, хората сами ще идват при вас, независимо от каква националност са, но за това нещо се изисква адски много труд и не знам те доколко са се опитали да угодят и в каква степен са добре с финансите, защото все пак за да извикат шеф Манчев, явно не се справя толкова добре. Ние почти всеки месец правим български събирания. Приятно е, когато има къде да отидеш и знаеш, че ще видиш хора, които говорят твой език. Но един път в месеца не стига. Ако ние се опитваме да разчитаме на българите, които са на 250 км околност от нас, смятам, че няма как да просперираме по този начин. За тежката зима не можахме да позволим да плащаме на готвач, за това си останахме само ние. Сега работим един или два дена в седмицата. За нас това не е нормално, за нас това не е бизнес. Разбирам какво казвам за човек относно културата им на хранене, на излизане, на събиране, на пиене и на така нататък. Същото е и с англичаните. Смея да твърдя, поне от всичките години, в които аз съм живял тук в Англия, когато отидете в някой квартален пъб, усещането е малко по-различно. Разбирате ли, отивате си на пъб, може да си викнете мейта и съседите и така нататък, вашите приятели, с които да пиете по един пайнт и да си поръчате един бургер или нещо такова. Там е съвсем различна атмосферата. Но тук става въпрос за ресторант. Видяхте колко много места имат вътре и навън. Така че отново повтарям тук в Англия, когато отидете обаче на ресторант, а не в пъб, менталитетът е договор същия като този в Германия, защото ще седнете, ще си поръчате нещо, ще се нахраните, ще станете и ще се тръгнете. Няма да оставате да си поръчвате допълнително коктейли или разни такива други неща. Това е по-балканско, сме да твърде, по-нашите покрайнини, в които вече концепцията ресторант се смесва до някъде с бар и динър и нощно заведение. За първи път кошмари в когите отиват в чужбина да помолят на български ресторант. След 5 минути ми тръгва самолет и закъснявам. После ви кажа къде отивам. Тичай, тичай, шеф Манчев! София Аерпорт!
първо по въздух, а сега и по вода, пътувам за остров Райхенал, който се намира в езерото Боденсе. То е разположено между Германия, Швейцария и Австрия. Не случайно това място го наричат Зеленчуковия остров на Германия. Тук има хиляди оранжери, които произвеждат над 15 000 тона зеленчуци на година. Туристите идват тук заради прекрасната природа и манастира, а местните заради зеленчуците и храната. Е, ще си позволя малко да се отклоня от темата за готвене и за кухни и така нататък, но този остров е супер разкошен. За тези българи от вас, знам, че някои от вас, които живеете в чужбина, живеете също и в Германия и наблюдавате тези реакции. Оставете един коментар. Когато гледам околията и природата и езерото и абсолютно всичко, ми прилича на тихо местенце, което да привлича ужасно много туристи, но само за определени сезони, т.е. по определено време на годината, и тогава има един бум, един разцвет. И след това може би всичко долу-горе замира, защото и самото място е такова, разположено имам предвид, не е централен Лондон или... Разберете ме какво се опитвам да ви кажа. Добър ден! Добър ден! Гостилница ли съм? Механа ли съм? Ти си собственика, нали? Да. А вие сте? Аз съм сина, по-малкия син. Вие ми пишете, че нямате работа, градината ви е пълна. Имате ли работа, нямате ли? По принцип нямаме работа. Явно ще сядам и аз да пробвам и тогава ще говорим. Надяваме се да успеем да зарадваме Манчев с нашата кухня. Добър, че заповедайте нашето меню. А Роберто, нали? Да. Това ли е вашето меню? Коя е най-хубавата салата? Шопската салата. Шопска салата в България си имам. Искам една българска и една немска салата. Тази вурс салат. Да. Добре, и айде дай ми една овчарска. Една овчарска салата, добре. След това какво имате тук? Имам предястия, имаме панирани сенца с корнфлекс, както в България. А тук от основните, като имаме шницел, това е единствения немски специалитет. Добре, дай ми един шампион, рамшницел. Слушай, малка шопска салата, малка швайца бурсалата, рамшницел. Шопската салата. Аз не поръчах ли овчарска, ти ми донеси шопска. Обърка ли? Аз се обърках. Какво да ви кажа, аз малко се хвана за главата, когато чух панирани сиренца ли беше с корнфлейкс. Стига, хора, ако отидете там и сте... Не, аз по такъв начин си го обяснявам, че българин в чужбина се предполага нещо по-така качествено да ви дадат, а не панирани сиренца в корнфлекс или пък пилеш кифленца в корнфлекс. Аз това нещо не, не ми става носталгично, ама въобще, когато го прочета в някакво меню, знаете ли какво ми се еде? Пилешко с корнфлекс, да отида до някъде, до някое българско заведение, да бия 100 км и да си го поръчам. Дори да е ефтино. Няма как да се случи, нито пък кебабче, нито пък кефтеп. Немската салата са се справили. Добре. Вурсалата много му хареса. Имат само две български салати. Шопска и овчарска. Ама какво говори шопската салата за немеца? Нищо. Шопска салата, то не се пише даже, че от България. Менюто веднага потварям да погледна. Домати, краставици, чушки, лук и магданоз. Пържени топени сиренца. С корнфлекс. Българска рецепта. И нашите сиренца с корнфлекс. Те са като пилешките хапки, като готовите пилешки хапки, наистина. С това ли презентирате българската кухня? Обикновено топено сирене в корнфлекс и изпържено на фритюрник и тиган. Да. Това не е нещо, с което може да се представим на света. Ние ще представим с лежанка, с кьопол, с гиовече, с тиквички, кюфтета от тиквички, с гиовеч. Аз никога не съм ги харесвал. О, добре. Изненадан съм. Може би и мъжът тук има голям пръст в това меню. Тотално съм съгласен с това, което обаче каза шеф Манчев. В едно меню, когато ги пишете тези неща, просто се замислете на реакцията ни от Девин, която направихме вече първата хронологически визита на шеф Манчев с Жан. Когато бяха в това разкошно местенце, което предлагаха родопска кухня, трябваше им специално меню, което разработиха от кошмарите, да им кажат, т.е. да напишат в менюто какво представлява това заведение, защо се предлага традиционната родопска кухня, какво е пататник, какво е това, какво е онова, защо сърмите са по-различни, защо боба е по-различен. И това се намира в България. Говорим за един малък район от нашата родина. А на световен мащаб, вие отивате ли в Германия и хора, които въобще не говорят езика, им пишете шопска салат. И просто надявам се да ме разберете какво съм да ви обясня. Трябва по някакъв начин да го представя това нещо. По някакъв начин да придобиете представа защо да си поръчат това нещо, защо е в менюто и като цяло откъде идва самото заведение. В такъв смисъл, кои са неговите собственици и какво искат да направят с това заведение. Не, хубаво. Жена иска нови зеленчуци.
И това е нашия шашлик. О, много добре изглежда. Заповядайте. Искрене? Да. Знаеш ли какво ми се даде за този шашлик? Кажете. Месото ти е супер. Поздравления за месото. Благодаря. Зеленчуците също са добре изпечени. Единството, което ми харесва, че нямат подправка. Победо, това е гъбен сос с сметана. Рам не е соза. А това е братен сос. Това е шницъл. Да. Това не е шницъл. Рам стека не е по оригинална немска рецепта. Ние сме я променили малко. Трябва да се изпържи на тиган, а ние го гориловаме. Ти слагаш скара и го поливаш с сос, което е без никакъв смисъл. След това имаме шпецле. Шпецлето е толкова меко, че се надеш макарони. Чисто към концепция за това ястие, което просто имаше два соса, то се е като супичка. Малко да ги беше смесил шеф Манчев, да го прехвърли в една купа, да сложи вътре нарязаното месце и става една пирешка супичка с два вида сос. Нямаше никаква гарнитура отстрани, беше странно за мен, много натънко беше нарязано това месо, но евала поне, че шеф Манчев похвали мъжа за предишното ястие, което беше този дълъг шашлик. Мислех, че ще бъде твърде сухо, че е някакво прекалено голямо и няма място като цяло в менюто му, но ето че на шеф Манчев поне му хареса местето и има нужда да работят върху зеленчуците. Тази салата мен лично много ми харесва. Бих сложил доста зелена салата, да намали тежестта, защото това е страшно много, това е много тежко. Шопска салата прекрасно, само че никъде не се разбира ваше меню, че от България. Никой не познава шопската салата в Германия. Не презентирате историята на ястията, нито начина на приготвяне, нито продуктите. Ние сме го оставили това на сервитьорите. Когато имате 9 маси, имате двама сервитьора, биха ли могли да обяснявате шопската салата, че от България, че всеки я познава и така нататък. Трябва да създадеш история на храната. Еми, ние сме упоменали в менюто какво съдържат, но не сме разказали наистина история. Да, вижте, ударил съм една пауза. Вие можете ли да разберете това меню? Дори представете си, че е написал на български. Обаче се намирате в Германия и са ви предложили някакви немски ястия. И вие четете Ganzen, Huchen, Mittelberg, Gage и отдолу шампиньон, рахм, нещо си там, 13,90, 20 евро. Абсолютно нищо не разбирам. И отдолу като ми напишете какво съдържа, еми хубаво, ама аз трябва да питам сервитьора сега, например, какво означават тия имена и така нататък и така нататък. Наистина затова е прав шеф Манчев, аз още преди малко ви го казах, но пък на мен тези неща ми идват инстинктивно и не мога просто да се обясня, защото те не са го имплементирали по-рано. Не може да искате да правите българска кухня с български привкус и да давате топени сиренца. Знаеш какво мисля за него? Той е полуфабрикат. Ми, добър ден! Не можем да ги оцелим още долу горе рецептите. Добър ден! Добър ден! Как се казвате? Звезда. Звезда, вие сте? Майка на Герган. Здравей, Гери. Здравейте. Ти често ли помагаш тук? Да. Това е топлата част, така ли? Тук готвите шницелите, които вчера ги правихте. Тук са ви чините. Салатиерата ви. А тук ви е студена кухня. Да. Прекрасни условия по принцип за 50 места ресторан, да ви кажа честно. Маничка е, кухнята ми е удобна. И е чиста, което на мене ми харесва. Гледайте, свети. Е, за първи път да влезе в кошмари в кухнята и това да свети. Наистина. Аз тук това мога го ползвам като огледало. И със сигурност са се подготвили за визитата на шеф Манчев, за което също им правя евала. Сега пък се сещам за Валентина от Hell's Kitchen, която работеше в Германия. Но както и е, това е един отделен казус. Шеф Манчев намекна, че кухнята е малка, но аз още се държа, че ако заведението наистина се напълни, ще им се вземе акъла. Щом самия шеф Манчев казва, че условията са подобаващи. Значи е така, те първо ще видим, когато влязат и поръчките, как ще започнат те да готвят, какви проблеми ще видя той, както и аз, разбира се. Но знаете ли какво не ми харесва във вас? Първото нещо, което не ми харесва, че нямате униформи. Ние знаем. И така като ви видят, няма да ви приемат на сериозно. Това е първото основно правило. Ето виж го, Ерики. Вчера беше с бяла риза, днеска си с буска, която си станала да ходиш на караш колело. Имаме резервация, 15 госта, нали така, които са само българи. Да. Да. Въпрос. Какво за тях направихте днеска специално? Баница, шкембе, пилешка супа, нещо сготвихте ли? Карата. Скарата. Скарата. Желаваме ли на кебапчета, кюфтета? Разгледайте всичко да има. Може да има нови работи. Сега ще разберем. Най-важното в един бизнес е анонса към клиента. С какво ти ще ги привлечеш? С други думи, анонса, шеф Манчев в момента се опитва да им каже къде ви е специалитета. И то особено за българите, които толкова рядко се срещат и идват специално от толкова отдалечени места в самия регион, за да посетят вашето заведение, с какво вие допълнително ще ги привлечете и
Какви са общо взето специалитетите за деня? Това ги пита, а те нямат никакви, за съжаление. Нито мусака, нито шкембе, нито чушки, нито агнешко, нито баница, нито... Баници, да. Нито боб, нищо нямате. И ти чакаш да дойдат българите. Как ще стане? Ато по какво друго да се ориентираш, че това е български ресторант? Вие меню на български нямате? Не. Лично за мен ще е много приятно, ако седна тук и мога да чета на български. Не живея в Германия, не знам нещо. За Бога, български ресторант без българско меню. What? Вълка на тлинца, да? Да, бе. Есен на тринка? Да. Поръчка, кашкавал пане, две порции. Защо кашкавал пане, бе? Обичат ли го това кашкавал пане? Ама вие си ги учите за циране пане. Остана с тотално различно впечатление. Защото в началото мислех, че имат наистина българско меню, но сега нарочно не даваха кадри само с това, което е написано на немски език. А те нямат българско. Да, според мен голям пропуск. Наистина да отидете на място и да не сте си разпечатали меню на български език. А хората специално идват от различни региони, българи, за да посетят вашето заведение. Видяхме като идея от един немски ресторант. В понеделника кавърма, вторника ребра, срядата макарони, четвъртъка почивен ден и петъка саджуани. Ама това е извън менюто. Да, то е отделен лист менюто. А на мен е този лист вчера не ми го дадохте. Беше неделя. В неделя какво предлагате? Събота и неделя предлагаме цяло пиле. А вчера що не ми дадохте пиле? От зимата сме го спряли, защото хвърляме. Знаеш ли кое е усещам във вас? Че не сте постоянни. Нещо пускате и го махате. Слагате, махате. Пускате, ма няма. Ама клиенти няма, ма хвърлят. Значи в началото винаги един ресторант, за да може да издържи, трябва да си готова да губиш. И до някъде това е синонимно с по-голямо качество. Защото когато твърде много променяте нещата в менюто, и то с цел да угодите повече на своите клиенти, трудно се постига постоянство и трудно се поддържа качество. Така че в началото, когато тази жена каза за всеки ден да се предлагат ребърца и някакви други такива неща, аз не съм голям фен на тази идея, защото малко си разбивате и самите гости едва ли не, защото определени хора ще идват през определени дни. По-скоро съм фен, нека така да ви го обясня, на специалитет на деня или специалитет на седмицата, нещо такова, с което да бъдете уникални, а не да въртите някакви неща всяка седмица едни и същи. И най-често, ако например предлагате ребърца, какво остава с ребърцата, които не са бивали поръчани и са суровими, най-вероятно се слагат в фризера и чакат следващата седмица. Ако никой не ги поръча, на последващата седмица. Две порции кашкавал пане с 8 парчета. 300 грама. Това е страшно много. Начало бяха 3 парчета, после ги направих 3. Пак се сърче малка порцията. Българите ли немците? Българите, българите го едат. А българите се сърдат? Да. Ама българите, като отидат в немски ресторант, дали им се сърдат, така? Не, дали на вас ви се сърдат, защото сте българи, да. Вие? Не стига. Колко грама е малката, колко грама е голямата? Ми, много. Нямаме грамаж за салатите. Вау! Ама как бе, как така без грамажи работите? Като вкъщи. Като вкъщи. Ама в едни неща са се погерманчили, в други са се побългарили. Заповядайте и добър апетит ви желаем. Мерси. Кой е това сега? Глей сап. Ето, глей. Ще те убия. А какви гъби да сме? Ми пресни гъби в овчарска, как ще стоиш на консерва? Естествено. Да, българска мутаница ли? Да. Откъде тук ли я продавате? Тук, да, от руския магазин. Вие затова не правите домашни неща, защото си ги взимате от буркан. Когато иска допълнително, имаме спор с мен, трябва да я калкулираме допълнително или не. То това да ви е проблема. Тя семейни спорове. Най шокиращо нещо, което за сега видяхме, и то като изключим и това, че нямат меню на български език, е, че не знаят с какъв грамаж долу-горе да работят, особено от към салатите. Разбирам, че може би ги вземат на добра цена тези продукти, защото шеф Манчев, между другото, по-рано беше споменал, че този остров се слави и с доста оранжери. Хубави зеленчуци, разбира се, отглеждат и се разнасят из цялата страна, пак и не само. Така че е нормално и те да са облагоденствани от това нещо. Но все пак ви трябва порция, все пак ви трябва грамаж, все пак трябва да знаете къде ви отиват парите точно. За тези 3 кебапчета това трябва да стигне. И ако иска да му сложиш още, той си го заплаща. Ако иска допълнително картофки, ще му дадеш ли безплатно? Не. Мъжът ли е този, с където се подарява? Да. Той е ларш. Да. И накрая пара няма. Също така картофи са сирени, картофи без сирени. Картофи са сирени, само българите поръчват. И аз казвам, че трябва да има малко друга цена. 23 цента по-да са скъпи. Да, сирен тук е скъпо и той е фета. Вие малко си пъркате домашно с професионално. Точно. Идваме, защото знаем, че това е българско заведение. Не съм
не съм правил статистика, примерно, какви са цените другите заведения. Този коментар не знам точно как го разтълкувам от човека, но знам как да разтълкувам Домидиан Шефманчев и съм напълно съгласен с тях. Защото да, трябва да има допълнителна цена за картофките с сиренце. В България всички заведения, при които аз съм сядал и имам спомен, са с няколко стотинки по-скъпи с сирене, отколкото без сирене. Разбирам защо го прави мъжа, защо може някакво приятелство може би да завържи, някаква топлина с хората. Айде, ти си мой човек, ще ти сипя малко по-голяма порция. Айде, аз ще доизпек повече клютеничка тук, там. Да, ама не. В крайна сметка, това си е бизнес, трябва да се третира като бизнес. Те трябва да са наясно, че те идват в ресторант. Това, че българи го държат, не ги прави по-различни. Вие продавате храна и тя струва пари. На Йорданов ден беше пълно с българи. Всички поръчаха кафята и кебапчета на бройка. И лютиницата без пари, хляба без пари. Ама чакай малко. И сметка 3 евро. Ама чакайте малко. Що им го давате безплатно? Вие сте виновни. Като идват вкъщи на гости, давай им допълнително, безплатно, черпение, каквото искаш. Това си е гостилница. Цените са нормални. Достъпни. Достъпни са. И порциите са солидни. Значи говорим за тебе, че много подаряваш. Много. Че много даваш. Много. Значи, лютеница безплатна, картофи безплатни, не знам. А така, шеф Мача, скарайте му 7 мъже. Е, сега вече разбрах думите на този човек, който е посетил заведение. С тая лека и хидна усмивка. Достъпни ценички, порциите. Големи, много добре знаят за какво са отишли там ядат. Доста, доста на сметка тия хора и за съжаление се възползват наистина от тях. Така мога да заключа и да предположа от нещата, които са ни дали сега да видим. И съответно вие, когато реагирате заедно с мен, оставете в коментарите какво вие смятате. Много са ми важни и чета всеки един с огромен интерес. А ние сме свикнали българите да дадем без пари. Ама ние откъде да плащаме заплатите на тези хора? Е, ние откъде да живеем? Вие заеми взели ли сте за този ресторант? Да. А, взели сте заеми? И огромен. И то огромен. И плащате кредит. Една година го плащаме от нашите заплати. От нашите заплати. Не от заплати. Ресторанта. Една вноска. Работите на други места. Да. Заплащате на кредитите. Mm-hmm. Нали? И подарявате храна. Поздравление. Страшни бълъци сте. Страшни. И аз имам кредити. Ма това ме мотивира да си изкарам парите. Това ме мотивира. Това ме кара да съм жив, а не да подарявам. Аз не подаръци не правя. Всичко е бизнес. А вие подаръци. Да, много е странно. Наистина този епизод е много странен. Благодаря ти отново, Светослава, че препоръча да реагирам на това. Както ви казах, буквално преди, не знам, няколко минути, това е бизнес, трябва да се третира като бизнес. Точка. Финал. Няма какво друго да си говорим. Ако искате да гощавате хората, канете ги у вас. Каква е сега връзката между кухнята и скарата? Скарата е отвън. Как се случват нещата? Трудно, защото се носи тук месото и тук се правят чиниите с гарнитурите. Идва марката първо тук. Идва и тук, идва и на скарата. Не е нормално да си дублирам на всяка маза по три пъти, да преписвам на всяка поръчка, защото стана да смеш, стане хаоса. Вие къде маркирате? На системата ли? Да, да. А защо нямате принтери? Тоест имате система, но нямате принтери в кухните. Защо? Ми, такъв касов апарат купихме, без принтер. Е, защо? Не стигнаха парите за втори. О, не, удрявам пауза, заболяме сърцето. Знам, че е с няколко стотин евро, вероятно по-евтино. Моля ви се, инвестирайте тези няколко стотин евро в принтер. Наистина умолявам ви. Ще ви се изплати многократно. Ако само ако се замислите на сервитюрите, им се взема акъла, когато пишат брешки, когато трябва да я дублират, да я напишат абсолютно една и съща. Стават и като зомби, като някаква машина и неминуемо ще има грешки. И тези грешки сами по себе си вие ги плащате от собствения си джоб, защото се объркват марките, объркват се гарнитурите, всичко може да се обърка. Дори сме да твърди номера на маста. Така че по-добре, вместо тези пари да ги давате от джоба си за сбъркани порции, дайте ги за този принтер, за да ви принтира по две пакети, по три марки наведнъж. Защото аз съм работил и на такова място, в което се издават по две марки. Едно за мен и друго за хората, които са на скарата и които обработват месото и рибата. Не може на едно място да държим марките, няма как просто всичките готвачи да се блъскаме на едно място. И нямаме и екран, не сме Макдоналдс, за да имаме голям екран електронен, на който да ни вървят марките. Купили сте скара за 25 000 лева и сте си досвидяли 250 евро принтери. Е, сега това сериозно ли е? Тази система позволява единия принтер да отиде към скарата и когато маркира, идва сервитьора маркира, не да пише на някакви фърчати бележки, а директно натиска Enter и бележката отива при него. Ако имам порция кебапчета, в нея влизат картофите, нали така? И кухнята трябва да знае за картофите, скарата трябва да знае за кебапчета.
и обърквания стават ли? Става, да, даже защото дублирах, преди малко дублирах една голяма шопска. Знаеш, че прекъсвам, а това лично аз съм го говорил много пъти за принтерите. И не само за принтерите. Влиза през носа, влиза през другото. Нещо ходи, носи, бърше, пише, беле. Не знам, тук е голям хаос. Много вождове, може би малко индианци, всеки дава по някакви идеи, но не ги слушат тези младите. Не знам дали трябва да ги слушат, защото по-рано жената беше казала тази мацка, че може би по-малко работят, колкото възрастите, но това няма абсолютно значение. Шеф Манче потвърди абсолютно всичко, което ви казах преди малко. Една голяма порция шопска салата заминава, защото вече е дублирана. Отново парички от вашия джоб. Не мога да представя къде са объркали нещата. Още от самото начало сме тръгнали малко хаотично. Може би заради това. Осъзнах част от грешките, които правиме, и времето ще покаже, като ги поправиме, дали ще ни има или няма да ни има. Си говорите, не се гледате в очите. Вие сте едно семейство, една фамилия. Проблема е, че те идва само за два дена и няма време да си обменим информацията за цялата седмица. Всички работим плюс тук и на други работни места. Добре, аз за първи път чувам един ресторант да се издържа от други работни места. Аз не го чувам за първи път, шеф Манчев, и преди сме го виждали това нещо, особено пък в кошмарна кухнята. Хора са бачкали по на две места, само за да се издържат собственото заведение, но това в момента не е важно. Важното е, че жената може би малко загадна част от по-големите проблеми, именно че по-малото поколение, и не само те, разбира се, и мъже, и може би и тя самата, имат и други работи. Разбира се, и когато се получава заплатите, ги влагат в това заведение, но особено младите идват по-рядко. А ми се струва, че те може би се задържат малко повече в това заведение, затова разбира се, щом и те са собствениците, с други думи наематели, са теглили самия кредит. Те са отговорни за него и те имат финалното решение, но сега вече идва момента да си дадете сметка. Дали ще продължавате по същия начин, ще се молите нещо да се промени като цяло или ще вземете нещата в свои ръце и някакви промени ще внедрите. Ама ето това, което сте купили, е абсолютна загуба. Скара за хиляди левове, която не ви носи нищо. Хиляди евро. Много пъти съм се го мислила да купим нещо по-евтино като грил. Колкото и на отстрани на друг да му изглежда, че е просто един обикновен грил, той като някой дете го третира и се грижи за него и му е гордостта. Какъв план правим? Първото нещо е, тази табела с кебабчета и кюфтета я няма. Идеята е да правите нещо за обяд. Салата основно на цена от 7 или 8 евро. Това ви е предложението за немците. В събота и неделя задължително супа, основно едно готвено, един десерт. Пътя е такъв, устойчивост. Могат много неща да се направят на нея, разбира се. И се качество и ще издържи много, много време. Но пък дали е бил подходящ самия момент? Е, това също е много важно. Дали в самото начало е било по-добре да спестят някои от тези пари от тази инвестиция и да не ги инвестират на друго място. Мисля, че сега след време тези неща се проличават по-ясно и не е казано, че това е лоша инвестиция. Може би в някой друг етап от тяхното развитие щяло да бъде по-добре да я направят, отколкото в самото начало. Първото нещо, което ще направим, е ваше ново меню. Български ястия ли обичате? Да. Правите ли го тук? Тук не сме го правили. Съм си направил доматен сос от вашите домати, тук от градината. Това изяжда един хляб. И след което слагаме сирене. Ще направим агнешко и дроп сърма. Аз съм сварил сърцата, нарязал съм си ги на жулиени. Отделно сме сотирали саленчуци. Добре, сега ще доизгледаме рецепта на шеф Манчев, но от самото начало. Си спомням сега, като видях физиономията на този човек, че той в принцип не ги ядеше тези неща. Нещо такова беше казал веднага шеф Манчев, когато ги беше попитал първоначално дали сервират такива по-традиционни стяи. И не, той е казал, аз не ги ям тия. Не съм вярвал искрено, ще дойда в Германия и ще ви показвам как да готвите сачове. Хората трябва да знаят, че това се готви тук. Не се готви на тигана и после само да го сложим в тази посуда. Ние ще си го изпечем на фурната. Всичко това от зеленчуковата градина в острова. Кюфтенцата. Бейби кюфтенцата. 4 патлоджана, 4 чушки, никаква сложност няма. И подреждаш ето така, штрак. От другата страна си слагаш топлото кьопо и фук. И са готови. Спели. Супер. Шеф Манчев, искате да ми кажете, че традиционните сачове не се приготвят на тигани да се слагат после в някакъв сач? О, боже мили, най-накрая да видя нещо в кошмарна кухнята, което наистина
да опекат тасача, а не да го готвят отделно като каварма и след това просто да го прехвърлят в нагорещен сач. Yes! Шеф Манчев, той ни показа, че няма невъзможни неща. Българската гостилница на остров Райхенау е готова да посрещне и първите гости. Добър ден, добре дошли. Радвам се, че сте тук. Ние също много се радваме. Надявам се да откриете разликата в новото меню и старото и очакваме вашето мнение, което е важно за нас. Знаете ли какво ще сервираме? Агнешко с дропсърма, швейцарска вурсалата и за десерт от сладкия салам. Имаме баница, която ще дадем на всяка маса. Хем имаме за българите, хем имаме за немците. Това искам да е бъдещето на тази гостилница. Супер, сервизорката знаеше какво е менюто, а аз съм щастлив от промените, които направиха. Семплиса не са обновявали кухнята, не са обновявали и скарата навън. Не знам дали са им взели нов касов апарат, но със сигурност, т.е. онова принтерче искам да кажа, със сигурност шеф Мачев им даде посоката, начертаем долу-горе плана. Сега според мен наистина зависи от тях дали ще искат да продължат по същата пътека или отново да се отклонят по някоя друга посока. И съвсем скоро настъпва момента да видим дали това заведение все още функционира. Това е вурсалата, която я подобрихме. Заповядайте. Няма как да не хареса тази салата. Виж, всичко е прясно. Соса е страхотен. Наистина, от скучната немска вурсала се е добил един много пъстър шедевър. Вкусът е съвсем друг. Какво даваме? Кюфтетата, кебапчетата, топлото кьопо и шишчетата. Рико, можеш да носиш предястието. Ебала на готвача за вкусотията. Почваме основното. Слагаш по една лъжица дропстърма, слагаш отгоре малко боб. Аз отгоре слагам месото и накрая соса. Заповядайте, основното агнешко печено с дропстърмичка. Извинявам, а по-хубаво той да. Сергот. Кашто не сме ниги геса. Мило семейство, не е лесно да си емигрант. И не е лесно да имаш мечти. Но пък за сметка на това си заслужава. Хубаво е това място да го превърнете в малка България. И ние това искаме. Да не успеем. Да не успеем. Беше ми приятно. И на нас. На нас. Вярвайте в това, което сте. Много обаче ме накепиха думите на шеф Манчев и заключението беше много готино. Но когато той каза малка България, все едно ми просветна една лампичка в главата и си казах, защо пък да не го преименуват, например, малката България. Окей, за сега започваме добре. Написал съм името на ресторанта и не е затворен за постоянно, както от много предишни заведения, за съжаление, сме виждали да пише тук в Google. Нека да прочетем някои бързи отзиви. И от Google вижте 4,5 звезди, доста висока оценка, но само 40 отзива. О, преди 3 години, чакайте да дадем с най-новите коментари, защото те са преди седмица. О, добре, 5 звезди, една звезда, о не, тук е написано на немски, дали ще може това да си го преведем, няма да може да го преведем. Преведено от Google, красиво отвън, добра храна, 3 звезди. 3 звезди, преди 5 месеца, преди 6 месеца, преведено от Google. Салатата с колбаси може би най-добрата на острова. Винаги трябва да я поръчвам, когато идвам тук и не се отчавайте от атмосферата на спортния клуб. Аз съм вече супер учуден. Барбекю ресторант, има някакви отзиви във Facebook. Виждате най-текущата публикация от 22 юни 2019 година, затворено. С едни големи букви на червен фон, но отдолу виждате отворено в момента. Пък е затворен. Може би други наематели ли има, не знам какво се случва в момента, но всичко това е написано на български език. Вижте коментарите какви са. Кога ще отворите пак? Никой не е отговорил на този коментар. И по-надолу, през същия ден, 22 юни, преди една година на немска земя, отворихме този ресторант с много музика и танци, вкусна храна. След една година затваряме с много музика и танци, вкусна храна. Благодарим на всички доволни клиенти. Благодарим и на недоволните клиенти. От тях научихме много уроци. Една година е изпълнена с много труд, емоции, разочарования и сбъднати мечти. През тази една година не пропуснахме да отбележим нито един български празник, далеч от родината. Всеки месец организирахме български срещи, но това не ни помогна да оцелеем. Вижте, един човек тук е написал: бъдете здрави, много щастливи, прекрасни сте, пробвахте, бяхме при вас като клиенти, когато отворите заведението, голямо впечатление направи Роберто, детето и така нататък. И отдолу отговор: благодаря ви за милите думи. Ресторанта беше мечта на съпруга ми и искахме българите на Бодензея да си имат свое кътче, но не става. Права сте, че е самоубийство. Опитахме, продължаваме напред. Не е било напразно, нищо, че са затворили това заведение. Ако ще пожелаят да отварят друго заведение, нека да имат много по-голям късмет. Или пък ако въобще не се занимават с такъв тип бизнеси, да са живи и здрави хората. Желая го, разбира се, на всеки един човек. Те бяха доста работливи и позитивно настроени, така че дори шеф Манчев не успя да им помогне. Но аз искам на вас да благодаря, че ми помагате
Всеки един път, когато се присъединявате заедно с мен, не го казвам на празно. Обичам всеки един от вас и както винаги. Ще се видим и следващия път. Пожелавам ви един много разкошен и весел ден. До скоро!